13 глава. Последната надежда за бягство. Денем те се криеха в потайни и едва достъпни места между скалите и доловете, а нощем се носеха без отдих, докато не минаха първия водопад. И едва тук, когато по разположението и по формата на доловете бедуините заключиха, че Асуан е вече зад тях, Идрис въздъхна с облегчение. И понеже те вече чувстваха нужда от вода, приближиха се на половин ден път до Нил. Щом се мръкна, Идрис скри кервана, а бедуините с всички камили изпрати към Нил, за да ги напоят по-добре и за по-дълго време. Зад Асуан, плодородната ивица край брега на Нил се стесняваше. На места пустинята достигаше до самата река. Селищата бяха разположени на значително разстояние едно от друго. Благодарение на това бедуините успяха да се върнат назад благополучно, с добър запас вода, без да бъдат забелязани от някого. Оставаше само да се помисли за храна, защото животните бяха много измършавели от оскъдната трева през последната седмица. Шиите им се удължиха, гърбиците им станаха по-малки и краката им отслабнаха. Дура и храна за хората в най-лошия случай имаше още за 2 дни. Но Идрис разчиташе, че през тези 2 дни, ако не денем, то нощем, ще могат да се приближат край крайречните пасища и дори да купят сухари и форми в някое селце. На Саба бяха престанали вече да дават да яде и да пие. Само децата криеха за него остатъци от храната. Но кучето преживяваше някак и без това и често долиташе на почивките с окървавена муцуна и със следи от охапвания по гърдите и шията. Дали жертва на тези сбивания ставаха чакали, хиени, пясъчни глисици или газели, това никой не знаеше, но достатъчно беше и това, че той не изпитваше голям глад. Понякога черните му бърни бяха мокри. Сякаш той току-що бе пил вода. Бедуините предполагаха, че Саба навярно изкопаваше в дъното на доловете дълбоки ями и достигаше до водата, която усещаше под земята. Така разриват дъното на доловете заблудилите се пътници и ако не намерят вода, то поне достигат понякога до влажни слоеве пясък, от които изсмукват влагата и мамят по такъв начин жаждата си. Саба също се промени много. Вратът и гърдите му запазиха своята масивност, но хълбуците му хлътнаха, поради което той изглеждаше още по-висок. В налетите му с кръв очи се чувстваше сега нещо диво и грозно. Към Нели и Стас той изказваше предишната привързаност и им позволяваше да си играят с него както искат. На Хамис рядко помахваше опашка, но срещу бедуините и суданците той ръмжеше или им се зъбеше, като тракаше страшните си зъби, които се удряха едни в други, като стоманени шипове. Идрис и Гепхър почнаха просто да се боят от него и въпреки услугата, която им направи, го намразиха така силно, че навярно биха го застреляли с новопридобитата пушка, ако не беше от тях силно желанието да заведат на Смаин чудния звяр, и ако не бяха вече минали Асуан. Асуан е вече зад тях. Стас непрестанно мислеше за това. В душата му, незабелязано, започна да се прониква съмнение, че потерята ще ги настигне. Наистина, той знаеше, че не само същинският Египет, който се свършваше зад Вади Халфа, т.е. зад втория водопад, но и цяла Нубия още се намираше в ръцете на египетското правителство. Ала в същото време разбираше, че зад Асуан, а още повече зад Вади Халфа, ще бъде по-трудно да ги настигнат и че разпорежданията на правителството се изпълняват там още по-небрежно. Оставаше му само надеждата, че баща му и господин Раулисън, които са изпратили потеря от Фаюм, сами са се отправили с параход в Вади Халфа, измолили са оттам от правителството войници с камили и ще се помъчат да преградят пъти на кервана на юг. Момчето мислеше, че то би постъпило точно така, ако беше на тяхно място.
Затова смяташе своето предположение за много правдоподобно. При все това не го напускаше още мисълта да се избави със собствени сили. На суданците се прищя да имат барут за новата пушка. Затова решиха да развинтят няколко штуцерни патрона. Но момчето им каза, че то, само то, едничко може да стори това, защото ако с тази работа се заеме неопитен човек, патронът ще се пръсне в ръцете му и ще ги разкъса. Идрис, който изобщо се страхуваше от непознатите нему неща и от английските изобретения, предпочете да предостави работата на момчето. Стас на драго сърце се залови за нея. Едно от мисълта, че силният английски барут може да пръсне старата арабска пушка още при първия гърмеж, и друго, защото ще му се отдаде случай да скрие няколко патрона. И това стана по-лесно, отколкото си мислеше. Макар арабите уж да следяха работата му, те скоро започнаха да бъбрят, увлякоха се в беседата и забравиха надзора. Най-сетне тяхната бъбривост и свойствената им безгрижност помогнаха на Стас да скрие в пазвата си 10 патрона. Сега оставаше само да се докопа до штуцера. Момчето си мислеше, че зад Вади Халфа, зад втория водопад, тази работа не ще срещне никакви мъчнотии. Той предвиждаше, че щом арабите се приближат по-близо до целта си, бдителността им ще намали. Мисълта, че ще трябва да убие суданците, бедуините, и дори Хамис го караше да тръпне, но след убийството, което бедуините извършиха, него не остана никакво двоумение. Той си повтаряше, че става въпрос за защитата на Нели, за свободата и живота й, и затова той не може да държи сметка за живота на враговете, особено ако те не му се покорят, ако дойде работата до сблъскване. И така работата опря до штуцера. Стас реши да го завладее с хитрост и ако това му се удаде, да не отсрочва решението си до Вади Халфа, а да го изпълни колкото се може по-бързо. Не стана нужда да чака дълго време. 2 дни бяха минали, откакто оставиха Асуан зад себе си. На третия ден, на разсъмване, Идрис изпрати бедуините за провизии, които се бяха свършили. И Стас, като съобрази, че числото на противниците бе намаляло, си каза: «Сега или никога?» И този час почна с суданеца следния разговор. «Знаеш ли, Идрис, че недалеко от Вади Халфа започва Нубия?» «Зная. Аз бях 15 годишен, а Гепхар едва 8 годишен, когато нашия баща ни доведе от Судан в Фаюм. Спомням си, че тогава ние преминахме на камили цяла Нубия, но тя се намира още под властта на турците», а има предвид египтяните. «Да, а Махди се намира още при Хартум. Виждаш ли каква глупост», казваше Хамис, като ви уверяваше, че войската на дервишите се е приближила уж до Асуан. «Но работата не е в това. Случвало ми се да чета из книгите, че Нубия е богата с диви животни и е пълна с разбойници, които не се подчиняват никому и нападат както египтяните, така и махдистите. Въпросът е, как ще се защитавате, ако ви нападнат диви зверове или разбойници?» Говорейки за дивите зверове, Стас нарочно преувеличаваше, но колкото до разбойническите нападения, те ставаха доста често, откакто започна войната, а особено в Южна Нубия, която граничи с Судан. Идрис за минутка се замисли върху въпроса на момчето, който го изненада. До сега той не беше помислял за такава опасност. Най-накрая каза: «Имаме ножове и пушка». «Да, но тя не струва нищо». «Зная, твоята е по-добра, но ние не можем да стреляме с нея, а на теб няма да я дадем». «Дори ако бъде празна?» «Да, защото може да е омагьосана». Стас свира мене, Идрис. «Аз не бих се очудил, ако това кажеше Гепхар, но теб те мислех за по-умен. С празна пушка не би могъл да стреля дори и вашият Махди». «Мълчи!» — сурово го прекъсна Идрис. «Махди може да стреля дори и с пръста си». «Е, тогава стреля и ти така».
Суданецът внимателно погледна момчето в очите. Защо ти трябва пушката? Искам да те науча да стреляш с нея. А каква полза ще имаш ти от това? Много голяма. Ако ни нападнат разбойници, ще ни избият всичките. Но щом се боиш и от мен и от пушката, няма защо да приказваме. Идрис млъкна. Той наистина се боеше, но не искаше да го признае. На него много му се искаше да се запознае с английската пушка, която, особено ако умееше да стреля с нея, би го издигнала в очите на махдистите. В случай, че ги нападнат, би било по-лесно да се защитят. И след като помисли малко, каза: «Добре, нека Хамис ти даде пушката». Хамис равнодушно изпълни заповедта, а Гепхар не можеше да се противопостави, защото беше зает доста далеч с камилите. С леко треперещи ръце Стас извади приклада на пушката, след това цевта и ги подаде на Идрис. «Както виждаш, празна е», каза момчето. Идрис взе цевта и погледна през нея нагоре. «Вярно е, в нея няма нищо». «Сега гледай», говореше Стас. «Ето така се сглобява пушката». При тези думи той сглоби приклада с цевта, а така се разглобява. «Видя ли? Аз пак я разглобявам, хайде сега ти пак я сглоби самичък». Суданецът, който с голямо внимание следеше движенията на Стас, започна да опитва. Работата не тръгна изведнъж, но тъй като арабите са възприемчиви, след не много упражнения, пушката вече беше сглобена. «Сега отвори я», изкомандва Стас. Идрис сръчно отвори штуцера. «Затвори! Сега ми дай две празни гилзи. Аз ще те науча как се слагат патроните». Арабите бяха прибрали празните гилзи, понеже медта, от която бяха направени, им се видя ценна. Идрис подаде две от тях на Стас и обучението продължи. Отначало суданецът се оплаши малко от пукота на капсулите, които бяха останали върху гилзите, но след това се убеди, че с празни гилзи, както и с празна пушка, никой не ще успее да стреля. Освен това, доверието му към Стас започна да се връща, защото момчето му даваше ежеминутно пушката в ръце. «Е», каза Стас, «ти се научи вече да сглобяваш штуцера. Може да го отваряш, затваряш, да го държиш за стрелба и да дърпаш спусъка. Сега трябва да се научиш и да се мериш. А това е най-трудното. Вземи празния мях от водата и го остави на 100 крачки. Ето там върху камъните, а след това ела тука, за да ти покажа как трябва да се примерваш». Идрис взе меха и без никакво двоумение отиде да го постави върху посочените камъни. Но преди той да успее да направи 100 крачки до камъните, Стас извади празните гилзи и постави на тяхно място пълни патрони. Не само сърцето му, но и пулсът на слепоочията му започна да бие с такава сила, та му се струваше, че главата му ще се пръсне. Настъпи решителната минута. Минутата на освобождението на Нели и на него самия. Минутата на победата. Победа страшна и желана. Сега животът на Идрис бе в ръцете му. Достатъчно бе да дръпне спусъка и този изменник, крадецът на Нели, ще се превърне в труп. Но Стас, в чието жили течеше полска и френска кръв, изведнъж почувства, че за нищо на света не би могъл да стреля в човек, който стои гърбом към него. Нека поне се обърне да погледне смъртта в очите. А какво ще стане след това? Да, ще притича Гепхар и преди да направи 10 крачки ще се търкулне на земята. Ще остане Хамис, но той ще изгуби ума и дума, а дори да се окопити, Стас ще има доста време да постави нови патрони. А когато престигнат бедуините, ще намерят 3 трупа и сами ще получат това, което заслужават. След това остава само да се обърнат камилите към реката. Всичките тези мисли и картини като вихър минаха през главата на Стас. Той чувстваше всичкия ужас, а заедно с това и необходимостта на онова, което трябваше да стане след 2-3 минути. В неговите гърди гордостта на победителя се сблъска с чувството на страшно отвращение към самата победа.
бе минута, през която се двумеше, но той си спомни страданията, които преживяха белите пленници. Спомни си за баща си, господин Раулисън, за Нели, за Гепхър, който удари момичето с камшик, и омразата пламна в него с нова сила. Трябва, трябва, повтаряше си той със стиснати зъби, и на лицето му, сякаш изсечено от камък, се видя твърда решителност. В това време Идрис постави кожения мях върху камъка, отдалечен на около 100 крачки, и се обърна. Стас видя усмихнатото му лице и цялата му висока фигура върху пясъчната равнина. За последен път се мерна в него мисълта, че ей този жив човек след миг ще се сгромоляса на земята и в последни предсмъртни гърчове ще почне да рови с пръсти пясъка. Но двумението на момчето изчезна и когато Идрис измина 50 крачки, то почна бавно да се прицелва. Но не беше успял Стас още да докосне спусъка с пръста си, когато и зад насипите, които се намираха на няколко стотин крачки, се чуха гръмки викове и в същата минута 20-тина ездачи на коне и на камили запрепускаха в равнината. Като ги видя, Идрис се вкамени. Не по-малко от него бе поразен и Стас. Но неговото очудване веднага се смени с буйна радост. Ето я най-сетне очакваната потеря. Да, друго не може да бъде. Навярно в селото са хванали бедуините, а те са издали мястото, където се крие останалият керван. Същата мисъл се мерна и в главата на Идрис, който притича с посивяло от страх лице до Стас и припадайки до краката му, почна да повтаря със треперещ глас. Господарю, аз бях добър към вас. Бях добър към малкото момиче, не забравяй това. Стас неволно извади патроните от пушката и чакаше какво ще стане. Ездачите летяха на коне и камили и викаха от радост, хвърляйки нагоре дългите си арабски пушки и ловейки ги пак с необикновена сръчност. Те ясно се виждаха в светлия прозрачен въздух. По средата им и начело вървяха двамата бедуини, които махаха като бесни с ръце. След няколко минути цялата орда притича до кервана. Някои от ездачите скочиха от конете и камили. Други останаха на седлата, като продължаваха да цепят непрекъснато въздуха с виковете си. Измежду тези викове можеха да се доловят само две думи. Хартум! Гордон! Гордон! Хартум! Най-сетне един от бедуините, този, когато другарят му наричаше Абу Анга, се наведе към Идрис, който се бе свил в краката на Стас и почна да вика: Хартум падна! Гордон убит! Махдия победител! Идрис се изправи, макар и да не вярваше още на ушите си. А тези хора, попита той с треперещи устни, те трябваше да хванат нас, но сега ще дойдат заедно с нас при пророка. Пред очите на Стас причерня.